Много контрастни са събитията в черно-бялата част на Пловдив в последните седмици и като цяло от началото на 2024 година. Един от ръководителите в клуба, Павел Колев, подаде оставка. Знаете пък, че на лице са известни търкания, според, разбира се, медийните спекулации между собственика Христо Крушарски и наставника Александър Томаш. Безспорно обаче на лице е истината, че тима на черно-белите бе изключително силно обезкървен по време на зимната паузата. В какво настроение Локомотив Пловдив посреща домакинството си Нетър и съответно какви ще бъдат надеждите на болярите в този двубой? Вижте следващото видео. Пловдив. Град с история, традиции и отличаващ се собствен облик. Град, разделен на черно-бяло и жълто-черно. Град, който е дом на два от грандовете в България. Есеният полусезон в FBET Лига бе исторически за Локомотив Пловдив. Рекордна победна серия, дълго време в челото на класирането и постепенно спомените за началото на новия век се завръщаха в мислите на феновете на смърфовете. И точно тогава, в края на годината, дойдоха някои неубедителни резултати, отпадане от турнира за Купата на България и напрежението на и извън терена започна да се покачва. Новата 2024 започна успешно. Победа в гостуване на Арда, която обаче бе последвана от две поредни загуби, една от тях пред собствена публика. Този факт, последван от появилите се информации за евентуалното напускане на изпълнителния директор Павел Колев, както и изтичащия договор на наставника Александър Томаш, доведоха до притеснение в черно-бялата общност, което бе потушено от собственика на клуба Христо Крушарски. Извиках го Томаш, седнахме, разбрахме се, в момента му се готви договора. Две години с ясни правила на играта. Аз искам да има футбол не само защита и ритане на топката безцелно, а да има нещо интересно, за да върнем хората на терена. Това е единственото мое условие. Нито му се бъркам в състави, нито му се бъркам в тренировачен процес. Моите правила са ясни. Две години има договор. Ако си го изпълнява, ще си води отбора напред. От началото на сезона цели 8 футболисти, продукт на школата на Локомотив Пловдив, са взели участие в дълбоите на тима, а Христо Крушарски сподели още от плановете си за бъдещето на Лолута. Локомотив Пловдив, от моето присъствие в Локомотив Пловдив, започна да работи на темата развитие на детско-юношеския футбол. Започнах да налагам младите да се качват нагоре. Проблема, който срещнах, се казва треньор. Защото всеки треньор иска готов материал. Но аз вече и с това се преборих сега с второто връщане. Младите на резервната скамейка от лятото на Локомотив Пловдив ще има само юноши. Въпреки моментните проблеми, собственикът на пловдивчани остава готов да се бори и да помага на любимия си клуб. Естествено ще остана в Локомотив Пловдив, за да мога да си доразвия цялата моя концепция, която съм направил. Въпреки че в Пловдив много хора ме харесват, една част ме харесва, една част ме оплюва. Значи аз гледам това, което съм. Моля, който има желание да дойде, да участва, да помага. Няма да остава нещата в кълта, ще остана в Локомотив, защото Локомотив на мене ми влезе в вътрешните органи и трудно ще излезне. Аз нямаше да се върна, ако нямаше тук вътре да ме човърка. Сега за смърфовете предстои домакинство на последния в класирането етър. Болярите са в серия от 9 поредни двубоя без успех в първенството, а първата среща между двата отбора в Търново завърши с победа за играчите на Александър Томаш с 1-0. Още една атака обаче за Локомотив Пловдив. Вече 2 минути се играят над предварително дадените 4 като минимално добавено време. Технично Евандро с топката, 1-0 за Локомотив Пловдив.
Освен това, виолетовите имат един единствен успех през сезона като гост, дошъл в началото на месец септември. От своя страна, Локомотив Пловдив често се опираше на формата си на лолута, но последните 5 двубола пред собствена публика донесоха 3 поражения. Ще се доближи ли отново пловдивският тим до топ 4 или отборът от Велико Търново ще направи последен опит за скок към спасението? Разбираме заедно в петъчната вечер за начало на 24-тия кръг в ФБ Лига. Чухте коментара на Христо Крушарски по отношение на бъдещето на Александър Томаш, което, съдейки по думите на собственика на черно-белите, е свързано с тима от стадион Локомотив в пловдивския парк Лута. Тепърво обаче бъдещето ще покаже дали и на дела нещата ще стоят точно по този начин. Поглеждаме към новините, свързани точно с лагера на домакините в този двубой, след което ще насочим вниманието и към възпитаниците на Светослав Петров, които попаднаха в изключително тежка поредица от резултати от известно време насам. Иначе, що се отнася до домакините, те ще бъдат без Оливер Камдем и Владимир Медвед, които са наказани. Ангел Лясков обаче се завръща обратно в редиците на пловдивчани точно след изтърпяно наказание. Трайно контузен в лагера на Локо е Калян Кост. Иначе припомняме отново, Павел Коле вече е в предизвестие, а пък Александър Томаш току след последния двубой на неговия тим в шампионата загатна, че сериозни проблеми в кухнята на клуба тормозят Локомотив Пловдив. Чухте пък и дни по-късно какви бяха думите на Христо Крушарски. Поглед към новините на болярите от Велико Търново, които пристигат в изключително тежка поредица от резултати в търсене на първа победа от края на месец октомври насам. Са хората на Светослав Петров, хора, които ще бъдат съответно без помощта на Горка Ларучея и Иван Ранкин, които са с контузии. Крум Стоянов тренира с отбора, но до последно ще бъде под въпрос неговото участие. В срещата добрата новина в лагера на гостите за този двубой е завръщането след изтърпяно наказание от 3 двубоя на Колю Станев. По какъв начин обаче това ще повлияе на етър? По какъв начин трусовете на организационно ниво ще рефлектират върху представянето на Локомотив Пловдив още веднъж и въобще ще рефлектират ли? Предстои да разберем, уважаеми зрители, в утрешния двубой, който е единствен на практика в петъчния ден от 24-тия кръг в ФБ Лига.